Здравейте, отдавна не сме се чували. С Деби сме в Рио де Жанейро, за да празнуваме 20 годишнина от нашия брак. Джозая пък е на младежка конференция на около доста километри от тук с 8000 младежи. Молим се живота да му бъде променен. Ето е Деби. Така че, какво да ви кажем, не сме спирали да пътуваме за 8 месеца и това ни е първата спирка в големи градове, първо в Буенос Айрес и сега тук в Рио де Жанейро. За около една седмица в Буенос Айрес бяхме един месец и след това продължаваме други 5 месеца нон-стоп с кемпера. Искаме да ви поздравиме, да ви кажем, че ни липсва църквата и в същото време е много специално време за нас тук, заедно като семейство, с възможност да срещаме хора, да проповядваме в църкви. В тази неделя, която идва на 4-ти, аз ще говоря в една доста, между другото, голяма църква в Буенос Айрес. И след това, на следващия ден, както казах, веднага продължаваме нашето пътуване. Какво друго да ви кажа? Повече за нас ще чуете от блога и от другите неща, които правиме. Но това, което искаме да кажем е честито на младежите шампионска титла номер 1 в страната за кой ли път. И второ место на тинейджерите, което също е невероятно. Злато и сребро. Успех! Наистина това е църква, която обича Бога и Библията казва, че в началото беше Словото, така че да обичаш Бога означава, че обичаме Неговото Слово, което е пълно с живот. Още веднъж тук от близост до Копакабана, не сме точно там на известния плаж, честито и Бог да ви благослови. Утре е Велик ден тук, така че ние сме поканени в една църква да бъдем гости и до скоро. Чао!